Поза футболна или ръгби топка. Това е поза, която е подходяща за кърмене на близнаци, при по-отпуснати бебета и особено при деца, които са преждевременно родени или имат изразена жълтеница. Тази поза е предпочитана и от майки на близнаци, тъй като дава възможност двете деца да се кърмят едновременно. Седнете удобно, с изправено тяло. Придържайте телцето на детето върху възглавница отстрани на бедрото. Крачетата на детето сочат към гърба ви. Нека детето е повдигнато почти до нивото на гърдите ви. Така няма да има нужда да се навеждате напред и да носите тежестта му. Обърнете внимание и на удобството на детето ви. Цялото му телце трябва да е обърнато към вас. По този начин, че ухото, рамото и хълбука да очертават права линия. Отведете ръчичката на детето, която е пред вас, настрани. По този начин ще има по-плътен контакт помежду ви. Привлечете хубаво телцето на детето към себе си. Ще улесните засукването на бебето, като подхванете гърдата с противоположната ръка. С дясната ръка – лявата гърда. Или с лявата ръка – дясната гърда. Придържайте гърдата далече от ареолата, така че да не попречите на засукването на детето. Необходимо е палецът да бъде от едната страна, а пръстите от другата страна. Привлечете бебенцето още по-плътно до себе си. Нека няма разстояние помежду ви. Придвижете дялото така, че зърното ви да сочи към горната устничка или малко над нея. Съответната ръка на гърдата, от която детето ще засучи, ще даде опора на гърба, врата и главата на бебето. При това няма да се налага да носите цялата му тежест. Когато бебето е малко, то стига до средната и долна трета на предмишницата. Ако подразните леко устните на бебето с зърното си или изцедите няколко капки кърма, то ще започне да отваря уста и да търси.